И аз се наудритлям. Тончо, за сега ми не е никак. Но дъщеря ми живее с него, за мен е син. Не съм сигурен какво ще бъде. Верно, ще се държа по-студен. Докато не разбрах какво представляваш. Аз съм... Аз съм... И повечето на майка може да не разбира. Има всяка минута. Затова се държа по-студен, докато разбрах. Да се не съсипе. Докъде разбирал. Дито! Станко, не знам дали се ме разбира. Не знам дали ме познава още. Детето ми да не е... Пари. Не се разбрала, Да дай ще купи пари до на мен. До година ще си купиш друг. Да. Мен интересува. Що бе, преберете го. Не бе, Преберете го. За какво да се... Той е главно Сиянович. Мен ме интересува уважението, мен ме интересува.